И здравейте, геймъри и геймърки, аз съм Луди и да, това е PvP България. Добре. Регистрирах се преди около 5 минути и съм готов малко PvP, така да умра набързо. И виждам, че никой няма тук. Добре дошъл на новия цент. Добре, те тук енчантнете всичките. С плошенки, т.е. как се сърба гадно. То не се скача човека. Ора, къде отиде? Кокиранга. Как ми се иска да ви покажа колко е як. Но първо да наби. И мисля, че изчезна, или те ми се струва. Отказа се нещо. Дам. И как хрупа. Скачай. Хестър. Тук само са чекали. Аз нямам никакви айтеми, нямам нищо. Беден съм. Я вот имате тук. Без вот. Вота ни струва. Истинка не струва тук. Шпина. Добре. Честната enchant event expansion items. Да видя само дали с пари беше или просто им се струва. С пари беше мисля, да. 6 лева SMS-а, 24 скикове, full enchant меч. Full enchant armor, pro armor protection, четвърка всичко. И тук за full enchant look. Хестър. Тъпа. Бак. 3 холма. Дел холм. Цветен шрифт. Ако. Кое най-консул? 24 лева. Ник. 30 холмове. Чат формат. Дебелен ник. Бедрог Diamond. Бедрога е много скъп и много як. Промоцията важи до 24 август. Не сме... При закупване на ранг консул ще получите легендарки. При закупване на Full Enchant меч плюс лък плюс Pro Armor ще получите една легендарка. И това е голяма промоция на нещо. Repair Up, системите Nier. Стане са тъпа, хил има тук. Хил аз мога да се хвана, не е за жалост. Иска топ, иска горе. PvP Skype, PvP България. Добре. Warband. С този с текстур много яко изглеждам.
Вече не са несмотаните. Вече не са несмотаните текстурите на Iron Bron и така нататък. Вече много по-яко изглежда. И сега в клипа най-много да чакали някой да умре, да му взема арморите. Аз трябва, искам, дай ми ги де. Защо? Добре, да, аз съм беден. Добре, искам се да ви покажа едно много яко нещо. Ендърперлите, че са в червено, обаче докато бия ендерман. Супата ли бе, брат? Супата. Да, той съм му махнал едно сърце. Той ми махна 2 сърца. Добре. Ще хора май да оцеляваме. Варп има. Джил недър пранк. Варп. Пранк. Оранг. Добре. Варп пранк. Промоция, рейс, състезание и ранг. Пранкове. Искам да отида. Добре, спално. Отиваме да оцеляваме. Ако оцеляваме, ще оцеляваме. Кът няма нищо. Може да се купите силните ми от сайта nipbulgaria.eu и така нататък. Добре. Айде ще излезем. Не. Я ще разгледам. Къде няма чакали? Ще разгледам дупката каква е. Много маки в това, че тук не съм мре. Къде сте коеш? Бум. Как ще се качим сега? О, да. Дай. Аре, ти зомби ще ме убие, аз докато се кача. Мога. Аз го мога. И нямам никаква храна, което е много смотано. Най-много мрада в PvP серверите в началото. Да. Но яко е това обаче. Добре. Благодаря за разпална, няма умиране, убийства. Аз даже стана за кило не са такова. Уау. Добре. Никой няма тук. Ари, го сега. Го. Добре. Бърз съм. В темпо съм, казвам ви. В голямо и бързо темпо съм просто. Така, ако намеря някой чест, ще ми се осъди супер. Защото миналия респаун на PvP България, когато играх преди, то тогава доста играх, сега не играя вече. Добре, зомби сутрин. Айде да се... Ето е много яко. Син пламък. Водата много яко се вижда. Има един... Добре бе, какви са тези смове тук бе, по... Колко пака има тук, как ги спамва бе, къде се спамват. Гледайте. Ако искате да видите някой моб, тук е място, всеки моб е тук. Няма моб, който да не е било тук. Тук може ли се, че помисля, че не... Да, това е много лошо. Хоп. Значи този епизод ще бъде... Даже аз не знам за какво ще бъдете, ама... Те да го направим, че да снимам нещо. Пък следващия епизод ще бъде чак като съм се развил горе-долу там, доколкото мога. Как мразят с крипъри, бе. И значи той вече е Да, личи се, че той вече си пипито. Да, може да се чупя грива от тук. Значи какво може да има тук, често е много, ако може да има, не. Те са ги ограбили или под земята много дълбоко. Аз преди, още в началото, просто много неща бях намерил. Някой ми ги беше дал те просто и си ги намерил, нали? Ето и Недърлард, мисля. Недърагде. Айде пък, какво ще загубя?
Ще успея да се кача. Не! Уау! Не, аре, моля се, пич. Аре, моля се, не ми кажа, че той е една смотан рез. Един смотан гаден рез. Просто ще не му кажа, защото не искам даже да го чуя. Разбира се, няма да отворя тук. И къде падам аз? Тук някой чупам. Няма как. Добре, ще проверим. Накъде ще ходим, не, тук ще ходим. Как се изпъншки с глава? Добре. Тук е доста така разнебитено, нали, но... нищо. Обаче ми чудо как се... нали има хора да живеят на... там най-горе на... в недъра, там де... нали всичко може да се справиш. Бой, потос! Бой! И ще щупя пече, ще... Добре, тук вече има рез. Накъде да тръгна, хора, не знам. Тук нещо, този пич право. Кой знае какви глупости право тук. Сигурно те са място за жения. По-надолу повече често е. Хоп. Тук няма да разбера нищо, тук е огрива на 100%. Ето сега да разбера, тук човека си трябва нещо си прави. Обаче някакви идиоти дошли и разрушили всичко, грифали, докато направили, не останало само... Чух зомби, ама как да е. Докато не останало само пръст. Добре, аз мисля се самоубил, ако не ме зомби, ще ми е супер даже. Едно редстоун. По-бързо. Еми добре, надявам се, възможно е бързо и скоро да мога да подсъкам пак на втори. Добре, set home spawn. Ето тук, ако някой ме прекъсне, просто аз не съм. Бързо, кирката. Ако имам хубав късмет, първите 3 диамантчета са в мене. Аз казах, ако имам. Надявам се да имам. Аз знаех, че твърде е хубаво за да истина, ама. Нали сме тук тъй? Що да ни мачкаме? Тук някъде видях... как беше? Не бе друг въглища. Cool, да. Мисля да се върна да ги изкопа. Тук няма да копая нищо, тук ще си покопавам на нещо така. Значи първата цел на PvP е да се отдалечи тяма поне 1000 или 2000, не съм сигурен, защото да не съм играл PvP. Купчета от спавна, че може би повече. Там си построявате нещо или във въздуха, което в някои PvP е много хубаво, защото не може да се вижда, ама в този помня, че преди може да се строим не чак толкова нависоко и един път ме прецака с къщата брутално просто. Тък му бях събрал цял чест с диаманти или какво беше нещо такова с много диаманти, много неща просто. И заради това смотано нещо
Загубих всички диаманти, загубих всички брони, всички глави. Просто изгубих абсолютно всичко, което имах. И се вбесих и знаете какво се случи после. Не трябва да сте някакъв ядрен химик, че да разберете какво после стана. Айде, моля се, не ми качи и Туерес. Добре. Че тогава направо ще да умра. Значи това сега, което го купа, ще си го прибера в това. Опа. Ще си го прибера в Ender Chest, ще отида на безопасно място, нали, много далеч. Аз по принцип, нали, съм инат, не обичам много да хора и като първия идиот, отивам на около 50 купчета от спавна и почвам там да строя. И разбира се, губя всичко. Що пък не? Нали? Ако не загубя нещо, то не е честно просто. И дори тук събирам и с малко. Тук не е много важен и много тъпо, че събирам много малко, но едва 31. Добре, защо само по едно, а не по няколко по две? Нали пряранката те беше? Или просто не се сторите? Значи колко стака? Един стак е, още малко, аре да го направим един стак и половина. Супер, год. И вече от това можем да се направим почти една година и пока. Само още малко и година и пока. Още малко. Добре. Спаун. Еми, 13 редстон, 38 кул, малко. Добре бе, хора! Те са ненормални, просто гърмят навсякъде. За първи епизод не е толкова зле, надявам се клипа ви сега да ви харесал. Ако ви хареса, абонирайте се за мене. IP-то на сервера ще бъде долу в описанието. Моят фенскайп също ще бъде долу в описанието и Facebook страницата ми и мисля, че самото ще бъде. И ако относно за текстур пач, защото знам, че някой ще ме питате, ще бъде също и той долу в описанието. Самия линк, може би. Ако се сетите да го сложите. Та много яко просто, защото е буфар, даже ето, той се казва Cookie Ranger. Какво? Cookie Ranga. Cookie Ranga. О боже. И аз Ranger. Нещо много болно Ranger днес, ама нищо. Добре хора, това беше всичко за сега. Аз бих Уилди и това беше първи епизод на PvP България. Абонирайте се за мен, ако клипа ви е харесал и чао! Чао за всички, чао. Опа. Добре. Спрях се с грешния бутон. Добре, айде чао. Вече сериозно.